В Деня на металурга, който се отбелязва на 5 ноември, служителите на медодобивната компания в района получиха поздравления не само от изпълнителния директор Ракан Рабани, но и от целия съвет на директорите на международната група. Главният изпълнителен директор на групата доктор Торалф Хаак, както и членовете на борда Тим Курт, Штефан Хофман и Инге Хофкенс се срещнаха с служители на завода. Събитието бе част от първия по рода си формат разговор с съвета на директорите, инициатива за открит диалог между ръководството и всички служители в групата. Срещата започна с приветствие от Рабани, който поздрави с празника и благодари на колегите си за професионализма. Темата за безопасността беше представена от Радослав Симеонов, ментор по лидерство в тази сфера. Под формата на интерактивна игра "Разбиваме митовете за безопасността", участниците имаха възможност да споделят опит и гледни точки. Срещата продължи с открит диалог, в който доктор Хаак и Тим Курт добавиха примери по темата. Служителите активно се включиха в разговора, задавайки въпроси. Местният екип изненада гостите си с видео за приключилия капитален ремонт, което показа мащаба, сложността и значението на проекта за бъдещото развитие на завода. Целта на събитието беше да насърчи личната комуникация между борда и хората, без бариери и дистанция между позиции или държави. На събитието присъстваха 56 служители от различни отдели и нива в завода. Срещите от този тип ще станат регулярни и ще се провеждат на всеки 6 месеца.